През 2020 година 2 милиона и 700 хиляди души в Европейския съюз са диагностицирани с рак, а други 1 милион и 300 хиляди са загубили битката с него. Ако не се предприемат решителни действия, се очаква до 2035 година смъртните случаи да нараснат с 24%. Европа вече има план за борба с рака, но са нужни действия на национално ниво. Водещи специалисти в страната работят усилено по въвеждането на национален противораков план «Заедно срещу рака» – информационна кампания за популяризиране на националния противораков план.